Здравейте, сега ще направим Activation ще направим една минута. Аз също съм на там. Това е нещо, което го бях правил в миналия ми канал YouTube, даже имах 3 или 4, от които третия ми се получи, бях стигнал до края, но да, но умрях. Игра на версия на точка 20.1 или на точка 20, някоя от двете играя. Като този човек са го релърнали, са го апдейтнали, и вече е малко по такъв вече почва да билаш от начало без ръце, без никакво развитие, като е... Винаги се чувствам много застрашен, като се файтя с него, човек. Сякаш таман ще оплескам нещо, много сериозно. Винаги като се разпамва, явно пише на кое ниво е. Събрахме за кофе, ако не е друго. Което е добре, но имаме едно, което е доста лошо. Аз съм забравил как да кучвам. Това нещо, което го правих оцеляването, го правих преди... много време. Го правих преди 3 години някъде. Трябва да избягам. Шиш. В крайна сметка това са две брадви. И в малката му глава. И няма как да не ги ланшотне. Специално направеното нещо в момента, което трябва да намерим е село. Но никак няма да ми се намери. Също съм тук, като гледа, че по-скоро да се надявам тук един бащан да намеря. Там е кораб забит, нали, да. Всъщност тук ще трябва да го плеснем това. Добре, намерихме а той къде е? Ето, като цяло сега да видим най-логично нещо. Страго е, отказал се. Синен съм, така е. Винаги се чувствам много застрашен, като се файтя с него, човек. Сякаш таман ще оплескам нещо, много сериозно. Но факт е факт, нали?
ако идва поне да го и чуем. Защото... Защото че има дърчи пърчис. Той буквално е waste of time. Няма нищо тук. Трябва да се махам бързо. Веднага. Веднага. Това изобщо не беше добра идея. Това беше адски лоша идея. Да падам толкова ниско, че да падам толкова ниско. На какво се превърнах? В... What I do it. Отиваме в Недара. Искам някой да види този бък. Клипет. Клипет. Меча ми се хвърли брадвата и ми показва, че меча ми е в ръката и после взех меча, който ми беше в ръката. И го взех, сякаш е дроп. Клип. Клип. Окей, аз вече не съм толкова добър, колко бях едно време. Ще ме малко по-тегаво. Барча. Big Speed Bridge сега, ма не съм забравил. Последно съм го правил, когато бях абсолютно сигурен, че нямаше да умра от fall damage. Поради едни други случаи. Шит. Да, защо усилили съм си екран, бе? Шит.
Опа! Той сложи, гайс. Дроповете вече са хубави. Добре, махаме се. Само трябва да намерим и... Много бързо... Да, тая е. Махни бе. Ти бе, педерашчо. Добре. Чай, че Хънтера ма гонеше, аз се стреснах, имам и доказатели. О, това ще бъде трудно.